Здравейте и добро утро на всички. Радвам се да открия третия годишен банко-финансов форум на списание менеджер Бъдещето на парите. Искам първо да благодаря на всички от вас, които са тук с нас в тази доста екстремна ситуация и намерихте време да отделите, за да станете част от форума, както и на всички, които ни гледат онлайн. Казвам се Николай Нечев, съм икономически редактор в списанието. За мен е чест да открия форума. И трябва да кажем, че 2020 година наистина беше като един огромен стрес тест за всички сфери на икономиката, но също така и за сферите на обществения живот. И този опит, който натрупахме през изминалата почти една година, мисля, че ни накара да работим много по-ефективно и много по-правилно. И всичко това важи и за сферата на финансите в пълна сила. Да речем, банките предоговориха стари и отпуснаха нови кредити за бизнеса на още 13 милиарда лева. Само за първите 9 месеца на годината, което е с 18% повече от миналата година, което показва тяхната връзка с реалната икономика. И на първия панел, който предстои да започне след малко, ще обсъдим именно какви са възможностите и какви ще са изискванията за достъп до финансиране за предприятията през следващата една година. Много динамична беше годината и за отвореното банкиране. И все повече виждаме използване на дигитални портфели и онлайн банкиране в България. Наскоро БНБ даже съобщи, че участва в проект, който цели да въведе СЕПА незабавните кредитни преводи в България, което ще позволи плащания да се извършват без кредитни карти, без дебетни карти, директно от банкова сметка в банкова сметка. Така че това също ще бъде една тема, която ще обсъдим във втория панел. И не на последно място, на третия панел ще говорим за това как технологиите променят начина ни на управляване на личните финанси, какво е примерно ефекта Робин Худ и как той се отразява на глобалните борси. При нас са страхотни професионалисти и хора с много голям опит, които ще дискутират тези теми. Също така виждам, че в предварителните регистрации има много менеджери, които също могат да се включат в дискусията с задаване на въпроси след основната част на панелите. И накрая само искам да благодаря от името на целия екип на списание менеджер, нашия генерален спонсор Българската банка за развитие, както и на другите ни партньори Apple, Yuvo и Deloitte за това, че ни помогнаха да организираме този форум. И без повече да се бавим, продължаваме нататък, давам думата на нашия модератор, който е господин Марио Гаврилов, много известен български бизнес журналист. Така че да ви пожелавам позитворно участие на форума. Благодаря. Ники, благодаря ти и аз за рекламата, която ми направи. Тук да се отправя с противоепидемичните мерки. Добре дошли на всички вас, зрителите, на това изключително интересно събитие. Идвайки на тук, се замислях как технологиите променят нашия живот. Очевидно ще променят и света на финансите и на парите. Дори много хора си задават въпроса дали скоро време парите на хартия, които така добре познаваме, няма да изчезнат въобще. И понеже виждам иронични усмивки от някои посоки, само да ви помоля да си припомните преди 15-20 години какво представляваха първите мобилни телефони. Първият, на който аз попаднах, беше една радиостанция, която ми напомни времената, които прекарах в казармата. Сега това устройство седи в джоба ми и то съдържа голяма част от моя личен свят и от моята финансова идентичност по същия начин. Добро утро на всички, които ни гледат онлайн и на крайно лимитираната поради противоепидемичните мерки публика в залата. Ники ви спомена вече за трите панела. Може да поставяте вашите въпроси в онлайн излъчването. Би било разумно и полезно да поканите и ваши приятели да гледат. Ще бъде изключително интересно и любопитно. Участниците в първия панел, който е озаглавен достъп до финансиране, са започвам от онази посока. Доцент Манио Моравенов, който е почти на домашна територия, тъй като преподава в това висше училище, в което сме на гости. Той е
изпълнителен директор на Българска фондова борса. Излишно да ви обяснявам колко важен е капиталовия пазар за всяка икономика и как тя представлява негово огледало. Господин Живко Тодоров, изпълнителен директор на Българска банка за развитие, седи в дясно от мен. И отляво е Радосвет Радев, председател на Българска стопанска камара. Тоест в този панел е представен един много широк кръг от изключително ключови институции и неправителствени организации в българската икономика. Добро утро на всички ви, за да не губим време. В началото всеки от вас ще има по 2-3 минути, за да изложи своята теза, след което влизаме в свободна дискусия. Да започнем с господин Тодоров, че е най-близко до мен и ми е най-удобен под ръка. Заповядайте, господин Тодоров. Аз благодаря за поканата да участвам в този форум. В тези времена е много важно да кажем, че Българска банка за развитие се стреми да подпомогне целият български бизнес. С двете програми антикризисни мерки на правителството ние дадохме глътка въздух на бизнеса и на гражданите, които изпитват затруднения покрай кризата с COVID-19. Нашите програми са отворени за абсолютно всички браншове, не правиме изключения, така че всеки, който е независимо в какъв бранш работи, може да кандидатства по тях. Трябва да отбележа, че Българска банка за развитие не кредитира, тя отпуска гаранции, дава портфелни гаранции на банките партньори, търговските банки, тъй като ние не можем да се конкурираме с тях. И тъй като това не е банкова криза, е криза от друг характер, ние сме партньори на българските банки, за да могат да подпомогнат клиентите си в тези времена с ликвидност за оборотни или инвестиционни средства. Добре, благодаря ви за краткото експозе. Господин Муравенов. Добро утро и от мен. Благодаря за поканата да участвам в този форум. Както каза господин Тодоров, в тези трудни и сложни времена, при които е изключително почти невъзможно да се прогнозира какво ще бъде реалното въздействие на тази пандемия върху бизнеса, е много, много важно да се работи по всички направления за подпомагането на добрите компании, запазването на бизнеса. И в това отношение капиталовия пазар има ключова роля, тъй като наистина много е важно да има добри стимули през банки, банково финансиране с ниски лихви, гаранции и така нататък, но в крайна сметка това е заемен капитал и той рано или късно трябва да се върне. Освен това, банките не могат да финансират до безкрайност и в един момент има нужда от капитал, от дялово инвестиране и тук е мястото на капиталовия пазар. Това, което Българска фондова борса прави в момента, е изключително много работа за директен достъп до бизнеса и до компаниите, включително и малки такива компании, чрез новия пазар BIM, за който се надявам да стане въпрос скоро, и с директно партньорство с ключовите институции, които имат достъп до капитали и могат да дадат тласък на българския бизнес. Това са Банката за развитие, Фонда на фондовете, разбира се, под егидата на Министерството на финансите, Българска IBRD и участниците на по-скоро професионалните организации на участниците на капиталовите пазари. Ние работим много активно в тази посока. Имаме няколко инициативи, в това число и новата програма BIM Up Lab, за която може би ще стане дума. И наистина вярваме, че има какво да се направи. Капиталовия пазар в България може да помогне на българския бизнес, разбира се, до някаква степен, но при обединени усилия това може да стане. Добре, господин Радев, чухме тук насърчителни обещания. Време е и бизнеса да се включи, реалния бизнес. Аз съм студена такова вода. Така. Обявяването на кризата в България, първото извънредно положение, завари банковата система с 94 милиарда кредити към българския бизнес. В периода март и юни 10% от тази сума българските предприемачи помолиха, съгласно съществуващия вече регламент, да бъдат плащани само като лихви и бяха замразени главниците по тези плащания. Тази ваканция приключва за последните, които са в края на юни, приключва сега на 31 декември. Действително, достъпът до финансирането е вълнуващ тогава, когато икономическите условия позволяват да има една експандираща икономика. 2020 година бележи стопанството на България с
усилия за запазването му, с усилия за съхраняването му, а и както виждате, в момента най-важно е да се събудат българските предприемачи живи и здрави, след като отминала кризата. Тогава, вероятно, те ще бъдат много по-агресивни и динамични в контактите с финансовите и нефинансовите институции, за да развият новите си проекти. Коронакризата, за съжаление, направи така, че стои като онази ужасна змия, която се е втренчила в зайчето, което се е парализирало. Да, прекрасни са и тези малко хубави новини, които са свързани с това, че някои банки не са спряли да финансират някои свои клиенти. Но в действителност, български предприемач в момента мисли само за това как да оцелее. Довършват се и се кредитират единствено доставки, които са гарантирани като експорт за чужбина, и банките в този момент са изключително, и тук никой не може да им се сърди, изключително внимателни, изключително претенциозни, но в крайна сметка на тях се крепи финансовото здраве на цялата икономическа система. Добре, да започнем сега разговор. Аз ви предлагам, господин Тодоров, от вчера вечерта, като че ли сме в нова ситуация, ако щете чисто емоционално, като че ли България е пред нов локдаун. Сега господин Радев повдигна темата тук за данъчната ваканция. Вие ясно казахте, че не. Прощавайте, за кредитната ваканция. Кредитната ваканция по главниците. Но хубаво прозвуча, нали, господин Радев, данъчната ваканция. Извинявам се за неволната грешка на езика. От тук нататък какво? От тук нататък, доколкото се отнася за Българска банка за развитие, ние ще продължим да играем тази роля на партньор на банките. Нали, имаше доста упреки, че нашите програми са закъсняли или бавно тръгват, но в този момент се оказва, че дори и да закъснели, те пак ще бъдат в помощ. До момента имаме над 95 милиона кредити към физически лица и над 120 милиона одобрени към бизнеса. Програмите са за 1,2 милиарда към бизнеса, така че новия период, който ни обхваща в момента, ние вече вкарахме промени в Европейската комисия да одобрят нова програма, където увеличаваме размера на заема и срока за кандидатстване го увеличаваме до юни месец 2021 година. Така че всички, които пострадат и от възможен втори локдаун, тъй като все още нямаме решение на правителството за това, също ще бъдат обхванати и ще имат право да кандидатстват по тези програми. Така че предполагам, че правителството ще обмисли други програми и ако даде мандат на Българска банка за развитие да участва, ние ще участваме с най-голямо удоволствие, с сърце, както сме участвали и към момента. Изготвянето на тези програми беше доста трудно за нашия екип, тъй като това е скорено различна промяна и партньорството към банките трябва да се съгласува с всяка една банка по-отделно. Така че ще участваме и ще помагаме на бизнеса. Имате ли сега предварителни разговори с банките, ако се стигне до втория локдаун, да се придвижи в един по-експресен начин тази процедура? Ами, новината от снощи, не сме почнали през нощта да дискутираме с банките. Първо ще говорим, работиме с Асоциацията на българските банки, като главен посредник между нас и банките, за да може да се събират мнения, обратната връзка от тях. Мисля, че всичко, което са поискали, сме отразили в новите промени на програмата, така че те ще бъдат отразени. Увеличаването на срока също е в полза. Предполагам, че ще увеличим и срока за физическите лица до юни 2021 година. И ако има други програми, ще работим и по тях. Проблема в тази криза е, че тя не е точно до помощ на банките. В една криза фирмите не искат дълг. Те искат помощ и съпорт някакво. Тоест тук по-голяма роля могат да играят грантовите схеми и фонда на фондовете или някои други институции държавни през министерствата. Бизнесът не иска дълг. Той достатъчно има, за да връща после нови пари. Сега, господин Радев, действително доста смислено звучи това, което казва господин Тодоров. Въпросът е, че, примерно, нека да каже господин Тодоров, колко от гаранционните бюджети, които бяха паркирани в ББР, са свободни и неусвоени от бизнеса. Някъде мисля, че към 90% от ресурса. Да, така е. Към момента са 123 милиона освоените, от 1,2 милиарда. Така че, какво е вашето обяснение? Обяснението не е, че програмата не работи. Всяка банка обаче има свои рискови модели и изисквания към кредитополучателите.
Банките обикновено търсят да дадат пари на фирми, които са жизнеспособни, които дори в една такава криза ще оцелеят и ще създадат после допълнително работна ръка и допълнително принадена стойност. Фирми, които по една или друга причина не могат да направят това нещо, трудно ще получат и финансиране. Мисля, че моментът е много важен и за фирмите и те да преосмислят своята ефективност. Защото в един период на бум, разбира се, назначаваме хора, развиваме, правиме разходи, но ефективността е по-ниска. В един такъв момент и фирмите самите трябва да преосмислят своя бизнес модел, да се насочат, може би, в нови измерения. Както вие казахте, дигитализацията ни обхваща от всякъде, вече всичко е в телефона. Тоест, трябва да се намери нов бизнес модел за някой голяма част от бизнесите. Но иначе споделям вашата позиция, че в този момент на компаниите им трябва ликвидна подкрепа, а не точно банково финансиране. И това е най-огорчаващото, че на практика в момента ние имаме една единствена проработила мярка за подкрепа на ликвидността и то е за микро и малките предприятия на стойност около 215 милиона. Това прави трудни нещата. Действително всички останали неща, които се разказват като легенди за ефективността на 60 на 40, те са подкрепа не за бизнеса, а подкрепа за пролетарията. На практика там се подкрепя заетостта. И българският бизнес нямаше нищо против въобще да не бъде дистрибутор, който получава пари от НОИ, за да го даде на работник. Това може да се уреди директно с плащаните. И тогава щеше да стане ясно, че българския бизнес през грантови схеми не е подпомогнат. А колкото до комичната история с фонда на фондовете, който с четирите си подфонда се организира 4 години, за да се структурира като нещо прекрасно, може да дадете сметка каква му е ефективността. Сега виждам вече някаква промяна, динамизират се отношенията. Новото ръководство ми се струва изключително амбициозно да нам постигнат успех. Но в действителност има много възможности, изключително трудно сработват чисто практически. И аз съм доволен от това, че съм и в панел с господин Муравенов, защото наистина една от алтернативите е борсата. Особено в този момент, особено в тази година, в която, ако проверите как са завършили няколко от неуспешните записвания на рундове в новата икономика, в венчър капитализма, ще видите, че всичко това се е случило благодарение на бизнес ангели. Няма финансови институции. Няма борса. Но да кажем, че предборсово състояние на растежа на капитала. Господин Муравенов, да ви чуем и вас. Господин Радев спомена капиталовия пазар в България. Действително ли може той с нещо да подпомогне излизането от тази криза, предвид не особено високата си ликвидност в момента? Факт е, че борсата няма особена ликвидност в момента, но това не е от сега, това е от последните 10 години. Проблема е, че нашия пазар не може да се съвземе и някакси да се възстанови така, както другите пазари се възстановиха при предишната криза. Но аз ще се върна малко назад, нали, да обърна внимание за дълговото финансиране и ролята на банките, защото тя е ключова в България. Поради факта, че все пак България традиционно като част от континенталната Европа до голяма степен се финансира през банки и банкови заеми и капиталовия пазар все пак е възможност, но основното финансиране минава през банки. Нали? Това трябва да си го признаем, че е така. За разлика от предишната криза, когато банките реагираха изключително агресивно при навлизането на кризата, тя тръгна първо през капиталовия пазар, но така много сериозно се отрази на цялата економика в България, когато удари недвижимите имоти в началото на 2009 година. Тогава банките рязко спряха каквито е да било кредитиране, но това, което направиха, те не постъпиха партньорски към своите кредитополучатели, т.е. те не им подадоха ръка, за да им помогнат заедно да излезат през тази криза. Една голяма част от банките, особено първата, да кажем, около една година, се опитваха да направят всичко възможно да си съберат кредитите. Всъщност почнаха наказателни лихви, влезнаха в една битка и от тази битка никой не излезе печеливш. И едните загубиха, и другите загубиха. Сега не е така според мен. Банките доста са се получили от предишната криза и подават ръка на своите
кредитополучатели, включително и през тези схеми, които сега стана въпрос, включително, разбира се, и чрез подкрепата на държавата. Но това, разбира се, е нещо много хубаво, но моето лично мнение е, че трябва да се обърне малко повече внимание на факта, че освен дългово финансиране, има и други възможности. И при една такава криза, като сегашната, въпреки че тя има много силно психическо отражение върху обществото, върху хората заради страха от заразяването, една такава криза няма как да не доведе до влошаване и разбира се, много тежка ситуация за някои от бизнесите. От друга страна обаче в такива ситуации винаги има и възможности и тук е ролята на предприемачите и на такива образовани млади играчи или такива, които имат достъп до различни методи на финансиране, например преструктуриране, вливане в други компании и така нататък. Според мен те първо предстоят да се наблюдават подобни неща и аз мисля, че банките, тъй като нашите банки са универсални все пак в България, като част от финансовия сектор и финансови посредници, те имат експертизата и могат много да помагат на своите клиенти в това отношение. Тоест, те биха могли да развият малко повече дейността, която е свързана с преструктуриране, вливания, включително и капиталови инвестиции. И тук идва ролята на фондовата борса, която може много да помогне в това отношение, независимо, че тя не е толкова ликвидна, защото при дългосрочни инвестиции ликвидността не е толкова важна. Нали, важно е какво ще се получи в един малко по-дългосрочен диапазон. Важно е, че една компания може да нарасне, да достигне до определен мащаб и след това да бъде изкупена от по-голяма, да бъде влята в такава. Например, вчера се свързаха с мен, вече се свързват с мен такива представители на големи консултантски компании, които имат желание да търсят листнати компании на борсата, които имат потенциал да бъдат евентуално прехвърлени на двойно листване на големите американски пазари. При облекчени режими, когато са листнати на местния пазар, тези неща трябва да се знаят и трябва да се промотират през бизнеса и това няма да стане от само един човек, ако говори. Просто трябва да се мисли в тази посока малко по-активно. За мен има огромен потенциал в разработването на капиталови инструменти под най-различни форми. Да не говорим, че в България не е разработен и ритейл сектора на капиталовите пазари. Ние имаме страшно много спестявания, имаме все пак немалко хора, които имат добри доходи. Те имат изключително лесен достъп до финансиране, до инвестиции в момента през стана въпрос тук различни платформи, през телефона и така нататък. В същото време на нашата борса достъпът е доста по-труден и разбира се, това не е част от ролята на борсата, защото би трябвало финансовите посредници да достигнат до своите клиенти лесно. Но аз заявявам, че борсата каквото може в тази посока ще направи. Вече има подобни инициативи. От друга страна пък, чрез пазара бием и възможността по-малки компании, иновативни компании, без административната тежест на регулираните пазари, без да се регистрират в Комисия за финансов надзор, без проспекти, могат до 3 милиона лева да набират пари и ние работим много активно както с Асоциацията на стартъпите в България, така и с всички донори на подобни компании, в това число и фонда на фондовете, Банката за развитие също има подобен фонд към нея. Тоест, вместо рисковите инвестиции, това е частните капитали, които се развиват много бурно последните години, не говоря само България, говоря в световен мащаб. Едната от причините е засилените регулации на регулираните пазари. Все по-засилените регулации дигат разходите и всъщност какво се случва? Големите компании, които могат да си ползват тези разходи, защото набират милиарди, да кажем, или стотици милиони от едно увеличение на капитал, те могат да си ползват всичките тези изисквания. Обаче те са идентични за всички. Европейската регулация е една за всички пазари, независимо от техния размер, от което страдат малките пазари. С тези възможности, които в момента обаче има, някакси това може да се балансира и вместо да се развива самостоятелно единия вариант за дялово инвестиране, частните капитали и борсата като възможности за достигане до институционалните пари и до ритейл инвеститорите, до дребните инвеститори, Тези две отделни системи могат да работят заедно чрез някаква свързка помежду си. Ние работим много активно в тази посока. Така че според мен има много възможности, независимо от това, че борсата е по-низко ликвидна.
Просто това се използва за оправдание. Вместо това по-добре да вземем и да работим в тази посока малко по-активно, защото ето става ясно в момента, и то не е за първи път, че българският бизнес и 50 милиарда кредити да му отпуснеш в момента, той просто не може да ги поеме, защото една компания не може да е свръхзадлъжнява. Нали, никой не дава пари на заем без някакви гаранции, че си ги получи обратно. Капиталовите инструменти дават такива възможности. Те пак могат да бъдат върнати, но там няма лихви. Нали, когато инвестираш чрез капиталови инструменти, по-скоро ти не очакваш тая компания да расте, да нарасне цената на акциите, да излезнеш като продадеш на борса или на по-голям инвеститор, или на инвеститор, който вече търси по-ниска доходност, но по-съответно малък риск, както са институционалните инвеститори. Може да се работи много активно в това как да се активизират българските институционални инвеститори, да инвестират на този пазар и да помогнат на българския бизнес, вместо да се обяснява всъщност, че поради факта, че е ниско ликвидна борсата, това не може да се случи, защото, примерно, един пенсионен фонд, когато инвестира, той инвестира за 20 години напред. На него не му трябва текуща ликвидност, на него му трябва нарастване на цената и доходност. Трябва му плащане на дивиденти, което правят компаниите, когато печелят. И за това нещо трябва и да се говори, и да се работи, и вместо да се налагат регулации, които са неработещи по някаква причина, те да се коригират така, че да работят. И това няма как да се случи, ако няма комуникация и нормален диалог между институциите и бизнеса. Няма как да стане. И затова ние правим в момент всичко възможно да влезем в такива комуникации и те да бъдат постоянни. Разбира се, и да се популяризира капиталовия пазар и неговите възможности, защото в България тази познаваемост на този пазар е много ниска, въпреки че има някакво раздвижване през последните години. Въпреки това тя е много ниска, а в същото време за подобните възможности за инвестиции и за предприемачеството трябва да се говори още на ниво средно училище. Има такива вече светли примери, но те не са достатъчни. Същото нещо и за университетите. Университетите имат много голям научен потенциал. Научните работници се чудят за какво да пишат статии и изследвания, вместо да бъдат акумулирани в конкретни изследвания, които ще помогнат на бизнеса и на практиката. Това може да стане, просто трябва да се работи във всичките тези посоки. Добре, някой от вас, действително господин Муравенев повдига много интересни теми. Господин Тодоров, действително инвестиционният аспект на българските банки, като че ли практически даже отсъства. Ние имаме едни традиционни банки, които като преди 100 години дават едни пари и взимат едни пари. Аз бих ви помолил вас, понеже споменахте, че програмите за подкрепа и на физически лица, и на юридически лица ваши ще продължат. Ще има ли някаква промяна в условията? Лица, които юридически и физически, които в момента участват в тези програми, ще имат ли право на второ участие? Изобщо малко да ни вкарате в конкретиката от тук нататък какво? Това в момента промените, които сме заложили, са увеличение на лимита от 300 000 на 1 милион за малки и средни предприятия, като този път даваме възможности на по-големи предприятия, които имат важно значение за регионалните, за различните региони, където са изградени инфраструктури, имат партньори от фирми и един фалит при тях би означавал загуба на работна сила и загуба на пари, да могат да участват, като те ще могат да участват за кредити до 2 милиона. Предполагам, че фирми, които са участвали към момента към програмата и не са достигнали лимита, който е имал, могат да участват повторно за достигане. Удължихме гаранцията на 6 години, всъщност, което ни даде възможност и да удължиме срока на кандидатстване до юни месец 2021 година. Предстоят промените при програмата за физически лица, където много е вероятно лица, които са участвали вече, са взели кредит, да могат да участват пак, тъй като една част от тях вече са били и на борсата, втори път не могат да отидат на борсата и преди на локдаун реално те остават без доходи. Обсъждаме и приемаме и препоръките на търговските банки също за такива промени. По едната програма участват 12 банки, по другата програма са 8. Интересът на банките също е важен за успеха на една такава програма.
Господин Радев, като че ли вашите претенции по-скоро трябва да бъдат адресирани към държавата и към правителството? Аз така разбрах. Самия вие сте съгласен, че банките не са благотворителни организации, не могат да... Естествено. Те са толкова важни в стопанството на България, колкото и икономическите субекти, които контактуват. Въпросът е, че някои от мерките бяха създадени по такъв сложен и неразбираем начин. Сега се опитам да съм максимално прецизен, но в нашата годишната анкета на Българска стопанска камара имаше такъв въпрос. Знаете ли за мерките, които минават през ББР и бихте ли се възползвали от тях? Мисля, че под 10%, 7% казват, че са ползвали. А за останалите 93% отговорите бяха като сбор. Това е неприложима мярка за моя бизнес. Не съм чувал над 50%. От тази гледна точка държавата, каквото и да направим, не е само пари. Значи, тя в базовата и добросъвестност трябва да направи известни онези мерки, които ушки ми работят за бизнес. Вашата мярка, едно от нещата, които казвате вие, че 90% е свободен ресурс, е това, че не е обяснена. На много места не е обяснено. Казвам ви го съвсем отговорно, защото аз като дизайн мярката я харесвам. Но много, много абстрактно звучи онова, как сега аз ще взема едно лище от вас, което ми казвате, аз гарантирам за Радосвет, защото е много готин, и ще отида, пример, в която иде търговска банка и аз ще кажа, ето онова, което сега в момента не мога да плащам, ми е гарантирано от ББР. България, не знам с колко ще приключи годината, но влезнахме в годината с 414 000 стопански субекта. 393 000 от тях са малки, микро и средни предприятия. Това, което знаем за голямата икономика, тези 14 000 компании, аз смятам, че с тях няма никакъв проблем, защото те имат специално обучени екипи, които комуникират и с търговските банки, и често пъти през различни удружения успяват да дефинират вече и нормативни решения, т.е. самите те са законодатели през установеното на пазара какво работи и какво не. Тези 393 000 стопански субекта, те нямат това познание, те нямат тази експертиза. Ние в Стопанска камера, примерно, ни се случи това, че дори за тази най-простата мярка, която е първата за ликвидност, която май единствената, която работи, 3 до 10 хиляди, ние трябваше да създадем едва ли не научен щаб, който да подготви част от апликациите. И вярвайте ми, това е проблем. Сега само да уточним, укора ви е към държавата и правителството или към ББР и другите банки? Естествено, че е към държавата и правителството. Да, защото все пак те са междинна трансмисия, не. Която... Аз не съм бил разбран. Казах, държавата не е само това да налее пари. Има и прости други неща. Нейната отговорност беше да го обясни. Или да им каже на ББР, обяснете мярката, която ви гласувахме, или на търговските банки. Там изчезна, разберете, в такава ситуация на криза, където нас ни заливат по всякакъв начин за броя на умрелите и на разболелите се, ние не знаем, ние би трябвало по същия начин да бъдем пристрастени към информацията на броя на оцелелите стопански субекти. Трябва да имаме също пристрасти. Нали? Не е много важно да знаем, че утре ще го има това предприятие. Това е важно и за банките, това е важно и за борсата, това е важно и за инвеститорите. Ние тази информация нямам. Тук припомням, преди половин година бизнесът поиска да се направи паралелно с здравния щаб, да има и някакъв щаб, който се занимава с икономиката и финансите на държавата, дори с прогностични модели да работят по това нещо. Тогава, за съжаление, получихме най-хидна усмивка. Така, какво искате вие? Ние искаме това, което предполагам цялото общество иска. Да си съхрани стопанството. Защото то е онова, което ще връща кредитите и то е онова, което утре ще може да изкарва и парите за лекарите. Добре, господин Тодоров, а сега първо коментар на думите за обясненията на мерките. Ясно, че упреците не са конкретно към вашата банка. Не към нас, но... И към вас, но не само към вас. И да ви помоля така да обясните как подкрепяте малкия и средния бизнес. Знаете, че в публичното пространство често се тиражира, че ББР, която Пустов е създадена точно за подкрепа на малък и среден бизнес, нерядко подкрепя
как да го кажа, значително по-едри бизнес начинания, които излизат извън този обхват. Значи ББР, да, мандата на ББР и по закон е да подпомага малките и средните предприятия, но не само. ББР има и дъщерни дружества, микрофинансиращата институция Jobs, която е насочена предимно към микробизнеса и бих казал, че работи доста добре в тези условия, тъй като имаме и доста искания за заемни средства. Тя е насочена предимно към микробизнеса и то стартиращ бизнес. Почти всяко пето дружество в кредитирано микрофинансиращата институция е без история. Тоест, той е стартиращ бизнес с нуждаещ се с пари между 50, 100, 200 хиляди лева, нали, които не са не биха получили кредит от банка. И в момента работят на пълни обороти. Имаме дъщерни дружества за лизинг, факторинг и най-важното, както господин Муравенов каза, е фонда за капиталови инвестиции, където също гледаме за участие в капитала на дружества, които са жизненоспособни и имат възможност и потенциал за растеж дори в тази криза. Банката, 98% от клиентите на банката са малки и средни предприятия. Но да не забравяме, че по дефиниция малко и средно предприятие е предприятие, което има оборот до 50 милиона евро на година. Така че в нашите виждания доста често едно малко и средно предприятие е голямо предприятие, тъй като размерът е такъв. Да, за България това е впечатляваща сума. Да, но по дефиницията, с които работим ние и по европейското законодателство, е това. Господин Муравенов, сега ние като че ли малко се задълбочихме в този панел в настоящия много тежък и много, много динамичен момент. Сега, може ли капиталовия пазар, вие споменахте за предимствата за финансиране, не се плащат лихви, така, на нас всички не е ясно това, та може ли той действително да се превърне в спасителна лодка за бизнеси, за малки и средни бизнеси? Това, което споменава и господин Радев, че това ще бъде най-потърпевшия сегмент от икономиката ни. Когато става въпрос за необходимост от капитал, тъй като компанията по някаква причина не е готова да вземе повече дълг от това, което и се предлага, дали защото е все още много малка, дали защото е в сферата на стартъпите, които много често те растат примерно с стотици проценти на година, обаче все още не са стигнали до брейкиван, т.е. още не са излезали на печалба и всъщност на тях дългово финансиране няма кой да предостави. Нали, ако говорим за такива компании, както и ако говорим за компании, които са вече с голяма история, но в същото време, да кажем, към настоящия момент имат нужда от увеличаване на пазарния дял, виждат някакви възможности, имат нужда от инвестиции, тези инвестиции няма как да дойдат през дългово финансиране. Тогава капиталовия пазар има, разбира се, огромна роля и най-доброто нещо, което може да се направи, е, както казах, той да работи съвместно с екосистемата на частните капитали, защото когато обединим двете екосистеми, всъщност възможностите стават много по-големи. Давам само някакъв пример, да кажем екосистемата на частните капитали в България през по линия на фонда на фондовете през последните години на периоди е разполагал с около ресурс от, да кажем, около 500-600 милиона лева, които могат да бъдат инвестирани в такива компании. В същото време обаче, за да може адекватно възможностите за финансиране, дялово финансиране, говоря за иновативни и за малки компании, да бъде конкурентно на останалите страни в Европа, по-скоро България има нужда от 3-4-5 милиарда капитал, които да могат да бъдат акумулирани за подобен ресурс. И тук вече, ако се обедини с възможностите на капиталовия пазар на борсата, част от институционалните инвеститори, когато говорим за по-рискови компании и за всички институционални инвеститори, когато говорим за по-големи компании, има възможности. Въпросът е как, по какъв начин това този ресурс да бъде наистина, да стане работещ. Като тук ролята не е само на една институция, всъщност на всички. Първо, от една страна има натрупано едно недоверие през последните години, което трябва да бъде преодоляно чрез показване на възможности. Второ, когато се говори, когато се обсъжда, винаги има промяна. И всъщност за мен това,
Това е наистина, наистина възможност и трябва да се използва. Ще ви дам и други примери, които се използват в момента на европейско ниво, но ние можем да намерим техните алтернативи в България. Например, ясно е, че трябва да има IPO-та и да има увеличение на капитали, защото едно увеличение на капитал, да кажем, ако е с 5 милиона лева, води до възможност за още поне толкова заемен капитал. Т.е. една компания може двойно да си увеличи възможностите за инвестиции, ако набере определен капитал. И вместо тези възможности да изтичат в сивия сектор или в някакви платформи, които не е ясно кой ги регулира и как ги регулира, защото това се случва наистина, се търсят варианти, като например един от вариантите, около който се разсъждава, е да се създаде или да се създадат така наречените IPO фондове, които да бъдат подпомогнати на ниво държавни финанси или финанси, които върват по линия на фонд на фондовете или по някаква друга линия или акумулиране на институционални пари в специализиран фонд, който фонд инвестира основно в IPO-та, за да подпомогне набирането на капитали. Такива фондове могат да бъдат направени както на голямото ниво на регулираните пазари, така и на по-низкото ниво на пазари, като пазара за растеж BIM. Един такъв фонд, ще ви дам, за да ме разбере и публиката, давам пример как работи краудфандинга, когато става въпрос за достъп до много инвеститори интернационално. Той най-добре работи тогава, когато първо е представена добре компанията, но добре имам предвид с съвременни маркетингови способи, така че съвременният инвеститор да разбере. От друга страна, винаги застава една сериозна или повече от една, но обикновено една сериозна финансова институция, която казва, ето, аз подавам ръка на този пазар и ако определено лице набере някакви пари, аз влизам с определен процент задължително. Тоест, това е една допълнителна гаранция, че сериозна финансова институция застава и помага на определената компания, на определената бизнес инициатива. Идеята на тези IPO фондове е точно това, да подпомагат и по този начин да увличат и останалите инвеститори, а в същото време пък да акумулират свободен ресурс и в по-голям мащаб вече чрез ефекта на икономията от мащаба да могат да го инвестират по-правилно. Това, което в момента правим съвместно с Банката за развитие и Фонда на фондовете, както споменах, и професионалните организации на този пазар, ние започнахме една кампания, тя се нарича BIM Up, с която директно водим разговори и всички възможности за финансиране, инвестиции от старта на една компания, от момента в който тя започва своя живот до листване на някакви междинни пазари или пък директно вече на големите пазари, големите IPO-та на регулирани пазари. През следващите 12 месеца ние работим директно с компаниите, за да влезем в комуникация. Първо да сме наясно, че те знаят всичките тези възможности. Второ да видим техните от една страна обратна връзка, от друга страна техния опит, който да споделят. Така че и двете страни, според мен, ще извлечат полза и съм сигурен, че ще имат и успешни решения и бизнес възможности. Така че да, ако трябва накратко да отговоря, капиталовия пазар определено трябва да играе ключова роля, когато говорим за финансиране през капитал. И той има такива възможности, включително и в България. И ако разширим вече границите, българския пазар и българската фондова борса може да бъде един трамплин към достъпа до по-големите пари чрез комуникациите си и партньорството с регионални или по-големи борси, което е така. И това е една от дългосрочните програми, по които работи борсата. Както предполагам, знаете, българска фондова борса използва платформата за търговия Т7 на Deutsche Börse и е много в добри партньорски отношения с немската борса. Непрекъснато говорим за възможности, как може евентуално да се намери възможност за една българска компания, листната на нашата борса, по-лесно да намери достъп и до капитали през тях. В същото време има такива възможности на ниво частни
инвестиции. Тоест на ниво рисково финансиране също има възможност да се използва международната мрежа по линия пак на партньорство между финансовите институции. Ние работим в тази посока, на този етап още не мога да кажа нищо повече, тъй като този проект е в такава фаза, че не можем да го обявим. И допълнително това, което споменах преди малко, непрекъснато предвид факта, че когато има такива турбуленции, в която се намираме в момента, се търсят възможности и се активизират страшно много консултантски компании или пък професионалисти, които имат наистина много опит в сливане, придобиване, набиране на пари и така нататък, които работят на много високо ниво. Те търсят възможности и всъщност една от възможностите е да дадат по-лесно една компания да успее да набере пари, да се листне на голяма борса, независимо по какъв начин, но през минаване през местната борса и местния регулиран пазар, тъй като регулациите в днешно време са много синхронизирани. И когато на местно ниво една компания вече отговаря на определени регулации, тя е прозрачна, тя разкрива информация, тя може да бъде много по-лесно анализирана от големи инвеститори, големи консултанти и съответно да бъде хваната за ръка и поведена към големите възможности. Добре, благодаря ви. Трябва да приключваме този панел, освен ако някой не държи някакво финално изречение. Да, финалното изречение, което все пак мисля, че трябва да бъде чуто и казано, че ценността са предприемачите. Предприемачите, както стана ясно, могат да бъдат финансирани от различни места по различен начин, с различни техники. Така че важното е да се знае, че банките съществуват заради предприемачите, а не предприемачите заради банките. Господин Тодоров, вашата точка на... Моята точка е, че парите имат бъдеще, било то виртуално или на хартия, но парите, инвестирани сега в икономиката и влезли сега в икономиката, ще осигурят нашето бъдеще. Господин Муравенов. Аз да кажа, че съм напълно съгласен. Всъщност борсата съществува заради предприемачите, заради инвеститорите и най-доброто нещо, което може да направи е да ги среща по всички възможни начини, да осигури бързо партньорство между тях, за да може едните да намерят финансирането за това, което могат да направят, а другите да получат съответната доходност за това, че са инвестирали. Така приключваме този изключително интересен и любопитен панел. А вие, уважаеми зрители, не се отделяйте за много дълго, тъй като 2 до 4 минути ще продължи нашата пауза и продължаваме нататък. Благодаря ви за участието, господа. Благодаря.